Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иво Иванов се интересува от това каква е причината за катастрофата на Ники Лауда през 76-та година. Мисля, че и тази тема доста дълго, подробно сме разисквали, писали сме в списанието няколко пъти за нея. Причината в крайна сметка за инцидента така и не е 100% изяснена. Не е 100% доказано нито, че има проблем в автомобила, примерно в окачването, нито, че има грешка на пилота. Някъде по средата се търси така отговор на въпроса защо Лауда катастрофира в тези влажни условия на Нюрбургринг с различните типове гуми, различния избор, но как да кажа, от всичко това, което сме събирали през годините, наистина се налага мнението, че в някаква степен, вероятно, това е пилотска грешка, свързана с някакъв не съвсем добре проработил в конкретен момент елемент в автомобила. Но пак казвам, няма конкретно доказателство при този тежък удар в колата. Нали, реално компонентите така или иначе са изпочупени. Много, много подробен материал прехме по случай някаква от годишните на Лауда с конкретните сведения, които тогава излизат. Огромният проблем за него всъщност е по-скоро пълния с гориво автомобил и след това пяната, с която го обливат, за да намалят пламъците и реално той поглъща изключително тежки фракции, които след това буквално изгарят белите му дробове. Години, години наред той имаше проблеми с това, знаете и трансплантациите му, но Лауда все пак доживя наистина до една невероятна възраст, която тогава, през 76-та година, изглеждаше, че едва ли не, знаете те му, вот и свещеник за последно причастие и така нататък, но той се бори изключително просто с дишане, с издишване, с изхрачване, с какво ли не. Огромна битка, която печели. Самия инцидент, както много такива, впрочем, всички подобни ужасни катастрофи през тези години, почти остават без ясно така доказана вина от страна на колата или на грешка на пилота. Но Лауда просто в случая имаше малко по-голям късмет. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.